Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. Представете си, че водите дело за няколко милиона лева. Делото е на финала и очевидно ще го спечелите. В този момент в залата влиза адвокат и казва, че ви представлява. Оттегли иска от ваше име и делото приключва, а вие губите парите. Историята е истинска и в нея са намесени адвокати и съдии, чието имена ни станаха известни покрай убийството на Мартин Божанов по прякор нотариуса. Предстои ни много интересен разговор с колегата Иван Бакалов, издател на Е-вестник, с когото ще ви върнем към едно убийство от преди 10 години и изчезването на няколко милиона лева. Готови сме също така да предоставим възможността да разкажат своята гледна точка и хората, чието имена ще споменем в хода на разговора. Преди това обаче за преговорите за нов кабинет. Иван Бакалов е автор и на книга за лидера на ГЕРБ Бойко Борисов и затова използвам повода да го попитам как чете поведението му в момента, като прави изричната оговорка, че към момента, в който водим този разговор, все още сме в изчакване на това, за това ще се случи ли или не кабинет с мандата на ГЕРБ. Просто да не гадаем. Да не гадаем, основната, но да видим поведението какво е. Основната грижа на Бойко Борисов, лидер на ГЕРБ, е да не бъде вкаран в затвора. Той има за какво? Да го разследват и да го изправят пред съда. До сега той владееше прокуратурата, ти си го избра, историческа реплика, банкията, друга историческа реплика от един член на Висшия съдебен съвет прокурор, който казва банкията на Гешев, като посочва кой е човека, който иска да го отстранят. И да припомним също така, че всички тези имена, за които ти говориш, излизат от записани разговори, които ние не знаем как са записани, от кого точно, по каква линия са записани. Той не отрече Бойко Борисов в негов стил на единия запис, с който ти си го избра, се чува репликата. Този запис, как е записан, вероятно от службите, чува се, че сърдечния ритъм на някой залепен микрофон като по филми. Да го припомним обаче този запис, да разкажем за него, защото нашите зрители не са деформирани като теб и мен, за да си спомнят хора и събития от преди няколко години. Така че припомни ти за този запис и аз ще допълвам. Градският прокурор на София Кокинов, бивш министър на земеделието и Борисов, Мирослав Найденов, разговарят в къщата на Борисов, Банкя. Разговорът се върти около това как да се помогне на Мирослав Найденов, тогава министър на земеделието. Как да се помогне, срещу него има дела. Така, градският прокурор от своя страна иска от Борисов да го назначат за апелативен прокурор. Иска да се издигне, защото към този момент има отворена възможност за издигане. Не, само издигане. Има една много важна реплика, че под негов контрол ще са две граници. В смисъл, като апелативен прокурор, той покрива там долу Петрич и на запад към Сърбия. Тая реплика издава нещо много интересно. Значи, той се рекламира пред Борисов като кандидата, който ще контролира процесите на тия две граници като прокурор. Тоест, може да предположим, че по тия граници вървят някакви канали, които ето аз съм довереният човек, който така, след този разговор, като излезе на бял свят, прокурор Кокинов подаде оставка и стана адвокат. А Мирослав Найденов от обвиняем стана защитен свидетел. Така. Борисов не отрече, в негов стил пред журналистки каза, понеже се чува една реплика, чува се в туалетната как уринира. Найденов. И не. Борисов, и той питаше колежки журналистки, вие госпожа, пикайте ли? Така се изрази премиера, нали, не цитирам само. Нали, съжалявам, че. Но това беше. Той разговор не е отречен. Прокуратурата се занимаваше да търси кой го е записал и как, но не и, както при всеки друг запис с Борисов, но не и съдържанието. Това е разговора, в който Кокинов казва на Борисов за тогашния главен прокурор Цацаров, ти си го избра.
И за никой нямаше съмнение, че той си го е избрал. Както си е избрал и Гешев следващия, но поради някакви политически причини поиска да го маха. Той с грандоманията си реши, че ще се запъне, няма да си подаде оставката. Само да припомним, за Гешев Висшия съдебен съвет гласува 4 пъти. Първо при избора президента не подписа указа. Висшия съдебен съвет го гласува втори път. Това беше съпроведено с протести. Нали, срещу този човек, че не става адекватен за главен прокурор. След това министър Янаки Стоилов му поиска отстраняването от Висшия съдебен съвет като министър на правосъдието с една папка аргументация. Отказа Висшия съдебен съвет да разглежда и каза, че не може той да го иска. После се оказа, че може. Мина през съда. Следващата министър на правосъдието, Надежда Йорданова ли беше? Да. Тя внесе ново искане. Висшия съдебен съвет пак го отхвърли. Не, достойния Гешев няма да го махаме. И когато банката, както се изрази, това самия запис е разпространен от Гешев. Той записа свой колега прокурор, който му казва как да си подаде оставката, ще го преназначат и така нататък. И когато пита откъде идва натиска, нали, този казва банката. Е, какво става? Той Висшия съдебен съвет са кукли на конци. 4 пъти го гласуват. И когато банката им казва, веднага го отстраниха. Това е резил, срам, това е... Затова казвам сега. Цялата грижа на Борисов е да продължи да упражнява контрол. Предстои да избират членове на Висшия съдебен съвет. Те вече се избират с квалифицирано мнозинство по този закон, който е последните поправки. Ако се запънат една или две партии за избора на тоя и оня, те не могат да изберат съответни хора. ГЕРБ представи пак някакви кандидати, които остават съмнения за корупция, спокойно могат да отпаднат. Най-вероятно политически ще се търси с пазарлък, както се е правило до сега. Ти на мен, аз на тебе. Ти ще гласуваш моите, аз ще гласувам твоите. Квотен принцип за избор на членове на Висшия съдебен съвет. И така се надява той, че ще подреди нов главен прокурор, който да го слуша. За сега сложиха Сарафов временен, който очевидно е за Борисов е по-добрата батерия, както се каже в една реклама. Но дали ще го изберат след тия скандали? Еврото, нотариуса, някакви хора, които се създават кръгове на влияние в съда и прокуратурата и решават дела, крадат имоти, пари, прикриват го после и така може плавно да преминем към случая, за който стана дума в началото. Ще преминем към него, но понеже в момента, в последните дни, сме свидетели на ескалация на напрежение в, между политическите партньори. Според в мен, изгодно е за Борисов да има избори. Защото се отлагат във времето избори на разни регулатори, отлагат се на Висшия съдебен съвет и той продължава да дърпа. Те така или иначе не могат да се отлагат до безкрай тези Освен избори? Освен това, за него беше изгодно да даде да управляват сега премиер от ППДБ, министри и хората оставах с впечатление, че те управляват и си понесат негативите. Те първо понесоха негативи, че направиха сглобка с ГЕРБ и Борисов. И всички от всякъде реват, изпраха Борисов, изпраха Борисов. Той какво да му переш, той него не му пука. Излизат документи, че Южен поток, Турски поток, е построен под диктовка на Москва с точно определени параметри и срокове. Борисов вика, това са глупости, аз се гордея. Какво да му переш на такъв? Друг е въпрос е, че хората, които в момента... Той като гъска бяла и така се оттръсква, нищо няма. Друг е въпрос, че в момента хората, които водят с него преговори за бъдещ кабинет, не повдигат този въпрос. Той даже се
Те водят преговори с Теменужка Петкова, даже, която в този момент е енергиен министър и си слага даже, подписа, а сега е главен преговарящ. Даже не преговарят с него, ми са избрани от него няколко жени там. И това е. Ами, как да говорят? Това означава да няма правителство. Те поставят ли въпроса, какво е това тук? Ма то е престъпление, ние да може ли да припомним? Един в Хърватия премиер си отиде за много по-незначителни и 8 години в затвора осъден, че после си втора присъда има за друго. Нещо се намесил в някаква сделка. Тук този изпълнява на Москва проекта да заобиколи Украина, за да си подготви почвата за войната. Това е газопровод през България минава, по който няма за България газ. Транзитен. Изцяло 90% е запазено количеството за Газпром. 10% пак Газпром ще определя дали да даде за друг газ. И срещу, и срещу това имаме, продължаваме промяната и Демократична България, които влязоха в играта очевидно с идеята, че ние му знаем неговите игри, ще се оправим и виждаме как ги готвят на бавен огън, включително и в момента. Значи, въпросът е моята, доброволно ли се случва това нещо моята, или съзнато или изпускате някъде играта? Моето желание беше, когато се проведоха предишните избори, ППДБ да останат опозиция. И сега на следващи избори, след 2 години, примерно, щяхме да имаме една доста по-силна представителство, по-голямо на някакви демократични партии. Те обаче, благодарение на войната в Украина, на някакво страха на Европейски съюз, на Съединените щати, какво може да стане тук в България с толкова проруски настроения, които не са толкова страшни, колкото ги представят, но така или иначе, така направиха сглобка и някакво правителство. Може да не ми харесва, но това беше. Другия вариант беше ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ, с помощта на БСП или Златен пръст от Възраждане нещо да направят. Това беше другия. Дали беше по-добре? Не знам. Изпрахме Борисов и не знам какво. А как обясняваш в момента играта на Борисов и това, което започнахме да наблюдаваме от самото начало? Първо, някак си от Продължаваме промяната и Демократична България реагираха много остро, като се концентрираха върху поста на външния министър. И целият свят се завъртя около това всъщност да бъде ли Мария Габриел и външен министър или Денков трябва сега да е външен министър. И накрая видяхме и виждаме това абсолютно поглъщане и вече се губим в това къде точно кой какво иска и къде слагат границата на това кой какво отстъпва и кой какво дава. Ами това са, не знам, аз като се опитам да се поставя в една политическа партия или друга, ще се видят много повече проблеми от това, което виждаме ние. Те там си имат вътрешни партийни борби и личности, които дали да е тоя министър, дали да е оня. И дали генерал Атанасов да е шеф на парламента. Значи има някакви личностни въпроси, които ние даже не подозираме кой, какво, кого и които те се чуят как да си разместят там на шахматното табло пешките, кой да е такъв, кой е накъв. Не, че непременно означава нещо лошо, защото все пак, нали, избор на министри, това си неща, партийни преговори, така трябва. Обаче нещата са доста такива, много съображения има, които ние под повърхността не виждаме. И на фона на всичко това вървят скандалите в съдебната система. Нещото, за което всъщност значи, си там говорихме, че трябва да разговаряме за него, за това, че тези кръгове, които в момента биват осветявани покрай убийството на нотариус, са стари кръгове, действали от много време и проникнали много надълбоко в съдебната система. Които Борисов и Пески не коментират. Градската прокурор, където отказа да се яви пред парламентарна комисия, Илияна Кирилова, каза, че разследвали измами, имотни. Те не са само имотни.
На Мартин Божанов, нотариус. Има банкови измами, имотни измами. Тук ще кажа някои примери. Но хората не знаят, те и медиите не го разкриват толкова. Толкова е трудно да направиш едно разследване за дори един единствен случай. В България има стотици случаи на откраднати апартаменти с фалшиви пълномощни. Има случаи не само на апартаменти. Имаше един комплекс там на Гари Каспаров, някакъв фонд на морето строил. Те го откраднаха 10 милиона евро, дали да го построят. Те го откраднаха с фиктивни някакви такова пълномощни, измислени за 900 хиляди лева, после препродадено, разпродадени апартаментите. И накрая ние имаме една фигура в нашите закони, добросъвестен владелец. Една кола, като откраднеш и препродаш три пъти, третия е добросъвестен владелец. Дори да не намерят крадената кола, тя е вече в някой, който бил добросъвестен владелец. И собственика пие една студена вода, ако няма застраховка. А те застраховките не са много, не покриват напълно, дори да има. Какво исках да кажа? Стотици имоти с фалшиви пълномощни. Част от работа на нотариуса е била точно това. И следващата стъпка е, когато опре до съд някоя такава измамна схема с фалшиво пълномощно, там в съда да мине всичко и да се покрие, да се бетонира. Как става това? Има графологична експертиза. Двойна, тройна. И какво се получава? Самата тази градска прокурорка го каза в интервю скоро. Тя даде завестник сега за Дора Ковачкова. Имаме в пълномощно, подписът е обявен за истински от графологичните експерти. Човека казва, аз не съм подписвал такова нещо. И това са десетки и стотици случаи. Не само с нотариуса, а с много други измамници. Точно такъв е случая с банката, за която говорим, и с делото. Има пълномощно до един адвокат Калин Чанков, който е близък с нотариуса. Сега обаче тук ще те помоля едно по едно да започнем да ги разказваме нещата, защото този случай от преди 10 години. Той тръгва от едно убийство на варненски бизнесмен. Преди убийството имаме... Сега ще го разкажа, ще се опитам кратко да го обясня. И без да споменаваме имена на банки, за да нямаме проблем с банките. Аз тази банка съм споменал името и поредица от публикации при мене. Резултата беше, че Петя Славова, основен собственик, заведе срещу мене 7 дела. Загуби първите 4 или беше и останалите 3 се отказа сама. И това точно делата, за които казват слаб. Така ли беше? Слаб дела, да, които са срещу журналисти. Значи, за да те накара да спреш да пишеш, аз, понеже на времето съм така грамотно юридически се научили да пиша, че не мога да пишеш нищо, което не мога да докажеш, че трябва да си намериш свидетели. Обаче, мина време, като търкалях няколко години по съдебни зали, видях, че ти можеш да си изряден и пак да те осъдят, защото свидетел се отказал, свидетел починал, някакви процедурни срокове за изпусти, защото някакви там призовкари нещо не ти дали правилно, не знам какво. Има десетки начини да те осъдят, дори да си абсолютно прав, изряден в това, което си написал. Добре, в твоя смисъл... В този смисъл, като говоря сега, аз и съзнавам отговорността, нали? Не искам тук да се ангажира Свободна Европа, ако изпусна някое име, нали? Аз съм отговорен за това. Декларирам го, не е случайно, нали? За измамните схеми за кражба. С имоти казахме, фалшиви пълномощни стотици,
Графолози, експерти ги обявяват за истински. Ние не знаеме тия графолози. Аз се натъкнах на случай пенсионирани ченгета, изкарали един курс и стават графолози и вещи лица, защото те плащат пари в съдебните дела там за вещи лица. Стигнах до някакви информации, че с тия вещи лица може да се търгува, може да им се плаща и да излизат удобни експертизи. И знаем и за вещото лице, което искаше да отиде до туалетна с тефтерчето на Филип Златанов, което изчезна случайно от колата. Значи, да не наблъскваме много теми. Да не наблъскваме, заради това те водя към това да започнем с Борислав Манджуков, който така, беше убит преди 10 години. Един варненски бизнесмен, Борислав Манджуков, колко е светъл, чист и така, не е важно. Има заведения, има ченч бюра, има там нещо, хотелчета, едно-две нещо, забрал съм. Име си комбинат. Не има, този човек се появи при мене в вестник, доведе го някаква журналистка или беше пиарка и казаха, ами ние гледаме тук, никъде не пише срещу банки, освен в твоя сайт. И той вика, на мен ми открадна Петя Славова 5 милиона долара от три фирми, които имаха депозити там. И аз си казах, той е поредният луд, който ходи по редакциите и говори глупости. Обаче, нова среща, той донесе една папка документи и ме ми се взема дъха. Значи, тази банка, той е открил депозити, които са преведени по банков път от Варненската кооперативна, каква беше банка. Могат да бъдат проследени тези пари. Проследени са основните количества, защото имало после довнасяне някакво. Но по около две фирми, по около 2 милиона и половина долара депозити. Едната е мескомбинат Варна, другата е, събрал съм сега името. И има трета, всичките са свързани с Манджуков, но той не присъства. В мескомбинат Варна шеф е майка му. Шеф на борда, там и структурата им, не влизаме в подробности. Така, оказа се, че те са били с въпросата Петя Славова близки. Ходили се заедно, нещо са си общували. Тя го убедила да си сложи на висока лихва депозити. Всичко добре. В един момент едната фирма иска си изтегли там 1 милион имала. Нали? И се оказа, че го няма. Дигат една патърдия, милиона се появява, взимат си го, обаче проверяват в това време другите две фирми, че и на техните сметки изпразнени там по 2 милиона и половина долара. Сега правя една забележка. По случая работила прокуратура. Бившият директор на тая банка Владимиров има 10 страници постановление на прокуратура на Софийска градска, с име там, имам го този документ. В него пише, има престъпление по този член, по този, така. Но там, цитирам, бившият директор на банката казва, направихме вътрешна проверка, ставаше дума за откраднати суми от сметки на клиенти над 10 милиона лева. Показания на бившия директор пред прокурор. Вътрешна проверка. Проверка на БНБ. Установяват, че с подписа на главния счетоводител на клон централен на тая банка се изтегляни с някакви бордера всички суми на части изпразнени. Така, този въпросен главен счетоводител, той счетоводител е на още някакви фирми, които са свързани с Петя Славова. Той тегли парите, оставя някаква комисионна за него, може би му е разрешено. Другите ги провежда по някаква фирма, оттам по друга фирма и с тях се купуват накрая имоти от феста хотели. Това е проследено и е приложено това в делото. Да, аз представих една фактура за такава покупка от фирма Еди Кояси за някакви имоти.
Това е документ от също това прокурорско постановление, се говори за това нещо. Но, и самия Владимиров казва, от тук отидоха в тая фирма, от тая в оная, и има една фактура за еди колко си, и тая фактура аз набавях копия. Това е бивши директор на банката, който е бил осъден за цялата тая работа. Той не е, осъден за тая, а за нещо по-дребно, че е подписал разрешение на същия счетоводител да изтегли 35 000 евро в брой. Но да стигнем до влизането на нотариуса. Говорим тук така, достигнати тук констатирани нарушения. Първото престъпление не е нарушение. Откраднати са над 10 милиона в български пари. Първото престъпление. Сега, то звучи абсурдно, нали? И много хора не вярват. Но какво се случва? Има договор между трите фирми. Изпълнителен директор, въпросният счетоводител, има договор, в който пише, че банката ще им върне парите. Значи те един път проверка на БНБ посочва точно как са източени. Втори път вътрешна проверка. Трети път проверка на представителя на сигурността там на холдинга. След това договор, в който се признава, че дължат тия. Така. Той не е изпълнен, не са върнати парите. Главният счетоводител дава пресконференция и казва, всичко съм правил по искане на Петя Славова. Сигнал до ДАНС, разпит ГДБОП, навсякъде го повтаря това. Накрая го осъдиха и той може да е пуснат вече, но никой не обърна внимание, че той навсякъде и в съда повтаряше пресконференции, сигнали, разпити, че всичко е ставало по искане на Петя Славова. Цитирам. Това, че не са го цитирали много медии, имаше пресконференция и излезе в няколко сайта. Цитираха го, какво казва. Какво се случва нататък? Манджуков е убит на улицата в София. Какви, кои спекулации, всякакви могат да се правят. Като човек, който регистрира фирми на свои приятели, нищо чудно някой да е поискал да остане. Да кажем само, че убийството му е неразкрито, въпреки че първоначално беше обявена една варненска групировка, не успяха да се докажат нещата и в крайна сметка това убийство 10 години се стои неразкрито. Но да влезем в съда вече... Никъде не съм писал, че Петя Славова има общо с това убийство. Никъде. Обаче някой... Тя в едно от аргументите в един от исковете дела беше написала точно това. Той намеква, че аз съм... Нали. Да вървим към групата така, на нотариуса, която влиза в съдебната зала. Сега, Манджуков води дела, обаче убит. Продължава след убийството ми заведоха дела срещу мене след убийство, защото един свидетел по-малко. Но неговата майка продължава делата, защото става дума за много пари. И един ден Софийски градски съд осъжда банката да върне откраднатите пари, да плати обезщетение, да плати лихви, да плати не знам какво, като го сметнеш в български лева, беше към 9 милиона. Това е присъда, в която пише доводите на ответника се явяват абсурдни. Са толкова абсурдни, че се... Как се беше? Значи, съдебното решение определя доводите на ответника, т.е. банката. По такъв несъмнен начин се установява източването на средства от депозитната сметка, че всички доводи на ответника против се явяват абсурдни. Да. И тогава решението ответника... е ужалвано в апелативен съд. Така. Ответникът твърди, че директора на банката, заедно с тия фирми, всъщност не са внесли никакви пари, са направили някаква схема. Нямало пари, ама те все едно ги записали, че ги имало. Някакво такова обяснение дават. И това са наречени абсурдни от съда. Така. Какво се случва? Това решение е обжалвано в апелативен съд. И една хубава
мартенски ден беше коя година, в апелативния съд съдия Стефан Гроздев, това е избора на ДПС за член на Висшия съдебен съвет, съдия Стефан Гроздев председателства, влиза адвоката на банката, който е Велимир Атанасов, съдружник с нотариуса в три фирми, и двамата обслужват въпросната банка. Нали? Да не я казвам, но вече я писаха банката на Петя Славова, да кажем. Той влиза, представляващ банката. Влиза един адвокат Веселин Драмов, представляваш фирмата. Това е кантора, с която работи въпросната фирма. И успешно работила първа инстанция. Така. Майката е Евгения Манджукова. Съдия Стефан Грозев проверява страните тук ли се, ще дава ход на делото и в този момент влиза адвокат Калин Чанков, който е с нотариуса, от котилото на нотариуса, така се изразява. Само да припомним за Калин Чанков. Борис Митов, нашия колега, също е писал за него и може да намерят хората на сайта. Той е споменаван в контекста на сигнала, който съдия Владислава Цариградска от Плевенския окръжен съд подаде за заплахи заедно с Велимир Атанасов. Той лично е заплашвал, освен на това място, на друго, както и да е. Той заплаши и мене, понеже той заведе дело по повод това, което разказвам, бях написал публикация. Той заведе дело. После разкажеш и за това, но кажи, влиза този адвокат Калин Чанков и какво казва? Така. Добър ден, аз вече... Добър ден, аз съм вашата леля, както е лафа. Влиза и казва на съдията, аз представлявам фирмата на Манджукова. Този тук е освободен, истинският адвокат на човека се гръмнал адвоката, защото не в буквалния смисъл да го уточним. Преди да влезе в зала е говорил с Манджукова, където му е пожелала успех. И той изведнъж му казва, че е уволнен. И той човека как да се почувства. Звъни веднага и казва на съдията, моля прекратете делото, защото няма такова нещо, няма друг адвокат. Аз искам да се яви тук лично ищцата. За да изясним случая. Да, прекратете делото и го насрочете. Гроздев обаче казва, да, всичко е редовно, тук има пълномощно от Манджукова. Вие напуснете, гони адвоката. И адвокат Калин Чанков веднага внася документи, че фирмата се отказва от иск, от тия 9 милиона спечелени на първа инстанция. По несъмнен начин, както пише в съдебното решение. Какво се случва? Това е схема, очевидна. Манджукова пише до прокуратурата, че това е измама и че тя никога не е виждала този човек. Човекът се явява нощна ставка с нея и казва, как тя ми даде пълномощно, плати ми на улицата, там 4500 лева ли бяха за мен. Тя ме извика до Варна да отида, защото е варненска фирма. И не ми даде телефон, ами ми каза да я чакам до катедралата. Вика... Указанията са много интересни, аз ги четох. Да. Всъщност той казва, че някакъв човек, чието име той не си спомня... И е довел. Казал, искаш ли да се видим с един друг човек, да, защото нещо има да ти казва. След това се видяли в кафе близо до неговия блок и накрая той тръгнал на среща, сляпа среща за Варна. Да попитам Висшия адвокатски съвет. Той в указание пред прокурор казва, аз нямам кантора и приемам в кафенето до нас. Няма по закона за адвокатурата адвокат без кантора. Не може да има. Този, много хора са ме питали, този още ли е адвокат? Той е набъркан и в други схеми там и случаи. И срещу него има сигнали дори. Той, тук да не си разправим с собствените, той ме заплаши в коридор. Да кажем, ние имаме хора, които са наредени по цялата верига на това дело, което се тука води. Тук е много важно, че графологичната експертиза на вещите лица казва, това е истински подпис на пълномощно. На другия документ от съвета на директорите има фалшив подпис, има сбъркано име,
Но пълномощното на Манджукова било с истински подпис, твърдят те. И сега един прокурор казва така. Той кредитира вещото лице, което казва подписа е истински. А жената, която казва, аз да не съм луда да подаря 9 милиона на тая банка, дето гледам дете си рече внуче тук, даже две, нали, да не съм луда да подаря тия пари, как те викаме правят на... Значи прокурора не кредитира това, че никога не съм го виждала, не съм давала никого пълномощно. И не... А, тук си дала. Значи, тя е някаква луда, която дава и после вика, не е верно, не съм. Това е абсурдите на нашата прокуратура. И това е заметено, зализано, замазано и край. Тези хора... Пито платено. Подпис, който струва 9 милиона. Подпис, фалшив най-вероятно, или пренос на подпис с някаква технология. Но вещото лице казва, колко може да спастиш 9 милиона, колко ще ти струва на някаква схема адвокати и графолози, колко мога да дадеш от 9 милиона? Как е възможно да е съществувала тази групичка? В смисъл това някакви хора, това които са... Това е един случай, ние говорим за един момент. Да, говорим за един, но аз за това те питам, доколко този случай е показателен и говори за някаква системност от гледна точка на това, че не са се събрали за конкретната в случая измама, която да извършат, а са правили това нещо системно. И кой трябва да им позволи това нещо да се случи, или те просто са хващали някакви фуги, значи, и възможности, които дава правосъдието? Котката трябва да лови мишки. Имаме котки, които са прокуратурата, на които това им се плаща и затова ги хранят. Те вместо да ловят мишки, те пируват заедно с мишките и си делят парите от такива измамни схеми. Сега, кой ще ме убеди? Има висшестоящ прокурор, който е върнал прекратената преписка срещу Чанков и е върнал се забележки. Да се разпита още това да се направи нова експертиза за пренос на подпис. Без това да е изпълнен... Немска ли е към този момент, която всъщност... Която ние не знаем от кой момент е заживяла с този... Емил Писков, който също е в видеото на антикорупционния да фонд. Да не объркаме, че също... може да е преди да са се събрали, така да се каже. Както и да е, има указания от висшестоящ прокурор, трябва да се направи това, без да се направи, отново прекратяват преписката. И така, един схема G, или как да го нарека, това схема за хранене на някакви хора на средно ниво в иерархията ли е, или стига до най-високите нива в правораздавателната система? Стига. Говориме за съдията, в случая този, който е член на Висшия съдебен съвет. Стефан Гроздев. Да. Избран дори след това, след като и го писаха този случай. Когато искаха да го правят на апелативния съд, комисия разследва, има апартамент Париж ли беше, откъде има, няма, всичко било законно. Всичко е законно, смисъл, то и делото в крайна сметка няма нещо незаконно констатирано по него, нали така? Брат ни, луди всички, сега едно сме някакви малумни и... Има тук пълномощно. Аз казах, с стотици случаите с такива фалшиви пълномощни. А конкретната заплаха към теб е, че ще паднеш от колелото, нали така? Така ми каза Калин Чанков, като го снимах коридора на съда. Снимах го с телефона, има хора, нали? Той не е нещо да съм го снимал в интимната му среда, нали? На някакво... И той вика, внимай, господин Бал, моля ме снимаш, ма внимай, не паднеш от колелото. Добре. И според теб, защо при положение, че покрай това убийство разбираме някакви наистина парчета от цялата картина ни стават? В смисъл, цялата картина никога не може да ни стане ясно. Защо на фона на всичко това големите мъже в държавата, които провеждат в момента съдебна реформа, и Бойко Борисов, и Делян Пеевски, за тях тези случаи не съществуват? Ама те са свързани. Аз си мисля, без никакво съмнение, за мен Борисов е капо ди тути капи. Той не е в течение на всеки от тия случаи.
Но той е човека, който контролира прокуратурата. Банкята. Банкята каза. Цитат. Това го казва член на Висшия съдебен съвет. Как става този контрол? Защото за нотариуса и за Петю Петров еврото, това, което разбираме в момента е, че те са били притежатели на банки с компромати и за всеки един по веригата с когото са работили, са разполагали с някакви данни, които не е много добре да бъдат разбрани от обществото и да станат публични. Борисов как прави този контрол? Ами ти си го избра. Значи той, за да избере някого там, той явно хванат по някакъв начин, за да може да слуша и да изпълнява. Колко удара имаме срещу политически противници на Борисов от прокуратурата или колко са бизнесмените, които почнаха да осъждат България в Страсбург, че ги държат в ареста без никакви основания или с измислени обвинения. Че колко бях той и останали някой... Като ги почнем наред, Сашо Дончев, Гриша Ганчев, Огнян Донев, братя Бобокови, Миньо Стайков, то няма, почти няма някой, който да не е прокуратурата се използва като бухалка. Това е как ги контролира. Продължават ли да са силни позициите на Борисов, като наблюдаваш това, което се случва в момента? Той от слаби позиции и ако нещо има промяна в България в последните години и нещо жимна, сега да речем имаше и COVID-криза, това е по-сложно да се анализира, но забеляза се някакво оживление, защото хватката, която беше желязна и всеобхватна, видя се на местните избори, се пропука, някои градове отпаднаха, така и с централната власт, някакви неща, други хора влязоха в нея. Неговата хватка е отслабна. И той сега, основната му грижа е това. Какво може да задържи? Най-важна му е прокуратурата. Той ще даде всички министри, ако ще си даде така на промяната и демократична България, само да му оставят прокуратурата. Той го каза Костадинов. Той се разбрал да му дадат главния прокурор. Дали е така, обаче това е целта, може би. Дали обаче продължаваме промяната и демократична България успява да играят тази игра, защото Борисов там е опитен политик. Там има тоягата и моркова в... както тези нотариуса и еврото, така на по-високо ниво, кой не знаем, с тоягата и моркова дърпа конците на Висшия съдебен съвет и на избора на хора за Висшия съдебен съвет. И така се получава. Не знам, тук нагласите на хората са много лоши. В смисъл, ако преди 35 години на всички им беше опротивяло едно непрекъснато 33 годишно управление на еднолична власт. Искаха свобода, демокрация, свобода на медии, избори, отчетност, правова държава, всичко това. Днес има хора, които не искат това. Искат един там да го, един Бойко да казва така-така и какви са тия там, дето му пречат парламента и някакви, нали, той да кара влака. Така е с Путин в Русия. Така че има хора, които така си мислят и това искат. Иначе той колко години на власт и продължава да е първа политическа сила. Анти-герб гласовете в парламента и в обществото са два пъти повече, отколкото ГЕРБ. Но те са разпилени. ППДБ, БСП, Възраждане, Има такъв народ, някакви там разпилени са гласовете на много. И по този начин фрагментиран парламент, се чудиме какво сглобиме. Тоест той продължава да кара влака и ще продължи да го кара. Има влияние, но отслабна му и сега голямата му грижа е за съдебната система. Защото един прокурор няма се церемония, ако се почувства независим, няма се церемония да го вкара в ареста и да го почне. Какви ли не афери? Тук правили сме с Дремджиев сериал по колко неща могат да го съдят афери.
изборите в момента Борисов ли обслужват? Ако ще има избори сега, това е в негов интерес. Отлагат се разни неща, по-нататък да се решават, че има пам тупане топки, ново правителство, той пак ще води. Но ако не са избори от ППДБ, трябва много да му се помолят. ППДБ искат някакво принципно споразумение, което на него не му харесва или му харесва до някъде. Той явно не иска да извади на масата да има пазарлък за главен прокурор. Защото, нали, независима съдебна власт, те ще си го избират. Не могат да го преговарят партии това. Но там са за разни други министри и такова накова, той всичко е само парлама. Главната му грижа е прокуратурата. Това е. Добре. Много благодаря за този анализ. Ще видим как ще се развият събитията и тази вечер, защото очакваме да разберем какво се случва с мандата, който беше даден на ГЕРБ. Ще го разберете на сайта на Свободна Европа. Абонирайте се за всичките ни канали в YouTube, в Spotify. Приятен ден от мен!